Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате коментарът. Вчера 44-то Народно събрание започна своята работа. Как могат да се оценят първите изявления и първите действия на народните представители? Това е една от темите, която ще коментира за вас двама журналисти. Здравка Русева от БНТ и Милен Малинов от Радио Шумен. Здравейте, добре дошли! Здравейте! Здравейте! Преди време направихте един добър анализ за резултатите от предсрочните парламентарни избори и това, което казахте, лека по лека почва да се потвърждава. Сега е втората серия, старта на Народното събрание. Най-напред най-общите впечатления до толкова, доколкото имахте възможност да се запознаете с изявленията на председателите на парламентарни групи и първите решения на парламента. Как мислите, спокойно, уверено ли започва работа новото Народно събрание или скандалите от предишни парламенти ще бъдат нещо естествено и за този парламент? Господин Маринов. Извиняйте. Аз, честно казано, не очаквам нещо, кой знае какво от този парламент в сравнение с 43-тия парламент. Няма някаква съществена разлика, като изключим това, че десните, които се самоизядоха, ще бъдат заменени от патриотите. Не смятам, че това е по-добре, по-добрия вариант, но такава е ситуацията. Това направиха някои политически сили, това казаха хората. От тук нататък за мен работата на 44-то Народно събрание започна нормално, с едни нормални, шаблонни изявления от страна на лидерите на петте политически сили, които влязоха в парламента. Нямаше нещо, което да изненада някого, нямаше някакъв, кой знае какъв интелектуален връх в тези изказвания. Общо взето това, което се очакваше, всеки си го каза, всеки си каза къде го стяга чепика и какво ще прави. ГЕРБ естествено заяви, че ще продължи реформите, които е правил и до сега с предишното правителство на Бойко Борисов и в 43-то Народно събрание. БСП пък заяви, че ще бъде твърда опозиция. Да видим, наистина има значително повече народни представители. Има предпоставки да стане сериозна опозиция. Дали ще стане, зависи много от това какви хора са влезли, защото като гледам някои представители на БСП, не смятам, че резултата ще бъде кой знае колко по-добър. Да, има млади хора, но тези млади хора от техните изявления аз не смятам, че ще дадат много на групата на БСП. Те смятат, че са на полувремето, т.е. готвят се за победа, евентуално някъде в бъдещето. ДПС си тръгна от преди време, имаше една приказка за заедност. Те така си бяха участвали. Това им беше слогана в едни предишни парламентарни избори. Сега е обединен патриотизъм и в никакъв случай краен национализъм. Всеки си каза това, което хората очакваха. Най-радостни от това, което видях в кулоарите на парламента, се оказаха представителите на Обединените патриоти, тъй като явно там за първи път някои са за втори или трети път в Народното събрание, но за първи път ще влязат в изпълнителната власт и това им предава нова енергия, като гледам. Но не очаквам там за сега да има поне първите няколко месеца някакви турбуленции от тяхна страна, но ми направи впечатление това, че един от тримата мълчи, който преди това беше много гласовит, който си създаде един такъв медиен образ, сега от няколко месеца стои и мълчи. А си спомняме, че този човек беше всъщност златния пръст на едно друго управление през 2013 година. Та ще видим кога той ще се сети, че има такъв златен пръст и ще почне да повдига цената си, но това е някъде в бъдещето. Това е общо взето за първите часове на Народното събрание. Не съм впечатлен от председателя, който беше избран. Ако направим някаква такава една равносметка на председателите, които се избират от 90-та година насам, всеки следващ избор за мен е по-слаб от всяка една гледна точка, но не знам, ще видим. Не тръгвам с големи очаквания, може би в един момент надеждата ми е да ме изненадат, ама вероятността е не е много голяма. Да, но надали.
Здравейте, какво мислиш? При всички положения ще бъдем изненадани. Въпросът е дали в позитивна или в отрицателна посока, защото поне практиката до сега е показала, че всяко народно събрание показва нещо извън на очакваното. По отношение на състава на Народното събрание, за да продължа мисълта на Милен, данните са, че 121 са новите народни представители и 29 или 27 са юристите, което ли, така на първо четене може да се отрази върху законодателната сила на това народно събрание, но имайки предвид пък досегашните народни събрания, които бяха доминирани от юристите и от това, че бяха създадени закони, които в рамките само на една година са променени няколко пъти, значи присъствието на много юристи не е кой знае какво качество, а основание да мислим, нали, че когато има повече юристи, законодателната дейност ще бъде по-добра. Всеки, който тръгне да чете някакъв закон, първо вижда страница и половина, където пише допълнен, изменен и така нататък. Което означава, нали, че самия законопроект в самото си създаване дори не е бил добър и след това се налага той постоянно да бъде коригиран. Сега ще видим новото Народно събрание, каква законодателна дейност ще ни предостави, но и досегашното присъствие на много юристи не е било кой знае колко добро качество. Другото, което искам по отношение на изявленията, да, те бяха изключително очаквани, за мен съдържаха изключително много клиширани изрази, което означава, нали, че за това стои една не много широка мисъл. Според мен политическото слово трябва да бъде вдъхновяващо, но аз не помня през годините да сме имали някакво слово политическо, което, нали, така да вдъхновява. Защото все пак политиката е тази част от живота ни, която определя правилата и дава насока на нашето развитие. И тя трябва да има последователи. Друго обстоятелство, което ме прави впечатление, искам така да го отчета, че да, направиха политиците огромни заявки, но аз искам да им припомня с цифри нещо, което не бива да забравят, че от всички гласували на тези избори, 20% от тези, които са си дали правото на глас, са извън новия парламент. И около 50% въобще не са гласували. Значи, имаме една от 70% от населението в България или имащите право на глас, които всъщност не са представени в този парламент. Това за мен трябва да бъде тази сигнална лампа, която трябва да води политическата мисъл при вземане, при предложение и вземане на решение. Защото този парламент е представен от 30% от гласувалите, от имащите право на глас. Тоест, отново той не е избран с едно по... Разбира се, резултатите са легитимни, аз не ги оспорвам, но все пак има една голяма част от обществото, която не е намерила своето представителство там. А тази част от обществото, тя е тук, тя съществува, тя създава брутен вътрешен продукт, тя работи, тя учи децата, лекува и така нататък. Така че мисля, че политиците трябва малко, когато говорят, наистина словата им да бъдат свързани с живота, а не, нали, толкова с високопарни слова и обещания. Другото, което не знам как техните политически обещания по време на предизборната кампания, сега изразени в първоначалните слова като политически намерения, как ще намерят икономическата си обосновка? Говорим, нали, за увеличението на пенсиите, за обещанията, за увеличаване на средната работна заплата, което е една изключително административна и статистическа величина. Тоест, говоренето преди изборите сега трябва да намери своята икономическа обосновка. Преди да продължим разговора, какво може да се очаква от новия парламент, особено в първите няколко месеца от неговата работа, нека да коментираме още един факт. Традиция е държавния глава, президента на Република България, да говори пред новоизбрания парламент и все пак да очертая основните проблеми пред нацията, които парламента, като най-висш орган на управление на страната, трябва да реализира. Но тази традиция вчера не беше спазена. Новоизбрания президент господин Радев
не говори пред парламента, предпочете да излезе отвън и пред парламентния вход да дава пресконференция, да отговаря на конкретни въпроси на журналисти, което не е същото. Как го оценявате това? Какъв знак е това? Как може да се тълкува това и добре ли е за страната? За мен на първо място това е неуважение към институцията Народно събрание от страна на президента Радев. Нямам представа дали това е неуважение на практика и към гласовете на хората, но дори да е така, той няма да си признае. Според мен, навярно, неговите съветници са му обяснили, че той трябва да покаже нещо различно от президента Плевнелиев, да не се обърне към народните представители. Навярно, това обращение, ролята на това обращение би трябвало да има онова изявление преди няколко дена във връзка с гафа, да, чутовния гаф, според мен, да се прави опит служебно правителство, през президентство, да законодателство и така нататък. Не смятам, че това, което направи президента Радев, е нормално, защото от тук нататък този парламент тръгва един вид, така да го кажа, без посока, защото наистина президента като държавен глава на всички българи би трябвало да постави основните проблеми, които трябва да се решат от това Народно събрание и да даде някакви насоки в каква посока да се решават. Той не го направи. Смятам, че още веднъж казвам, това е неуважение към това 44-то Народно събрание. И ти ли мислиш здраве така? Странна му е, според мен, пиар политиката на президента и въобще на президентската институция, защото има един протокол, който, колкото и да не го харесваме, когато си на една такава позиция, задължително трябва да го спазваш. Другото, което разбрах, че вчера в Народното събрание не са били и предишни президенти, което може би е повлияло на решението на новия президент Радев да ни направи обращение в Народното събрание. Не знам. Така си мисля, може и това да е повлияло по някакъв начин на решението му. Странно ми беше за мен, защото снощи влязох в сайта на президентството, понеже аз нямах възможност да гледам целия ритуал сутринта. И потърсих словото на президента, не го открих и не го намерих. Това, което намерих, е малко по-надолу в страницата, където обикновено се му изявите пред журналистите. Няма нищо лошо, нали, след това да дадеш изявление пред журналистите, да отговориш на различни въпроси, но наистина присъствието в Народното събрание означава много. Значи, това е единият център на властта, това е президентството, другият център на властта е Народното събрание и правителството. Тоест, това са трите мастодонта в държавата, които трябва да покажат, че имат уважение един към друг и че всъщност те могат да работят заедно, да комуникират. А липсата на това слово, според мен, означава, че всеки ще се върви, нали, по някаква пътечка. Дано, нали, това да не е, тези мои мисли да не са верни, но в крайна сметка очакването на хората е да има изявление от президента в Народното събрание, защото там са народните представители, т.е. ти говориш на народа през народните представители. Такава ни е нашата конституция, ние имаме парламентарна демокрация, нали, представител на власт имам. И според мен това не е първата грешка на президента по отношение на пиар политиката му, дано да се коригират, защото не е добър знак към хората. Просто хората тълкуват нещата, колкото и да не могат да ги изразят публично, нали, но хората тълкуват нещата и когато дойде времето, те си казват мнението. И тогава политиците не се чудят, нали, защо се получават такива резултати. Те са следствие на различни нива на неуважение, следствие, нали, на грешни политически решения и резултата се вижда по време на избори. Само още нещо искам да кажа, макар и в рамките на шегата. Да, не видяхме изявление от страна президента към народните представители, но от друга страна не видяхме и президентчета да се държи за ръчичка с нашия президент, така че имаше две липси от страна на нашия президент на това първо тържествено заседание. Председателите на парламентарни групи заявиха съвсем различни приоритети, като най-важни за техните парламентарни групи, което ще се отрази безспорно на законодателните ми инициативи.
За ГЕРБ най-важни са съдебната реформа, борбата с корупцията, проблемите на образованието и благосъстоянието. С БСП най-важни са проблемите на икономиката и то основно на малкия и средния бизнес, демографската криза, безспорно доходите, борбата с престъпността. За Обединените патриоти на първо място отново е националната сигурност в аспекта охрана на границата, пенсионната система, на която те толкова много дължат и която те първо ще трябва да обясняват как практически ще се реализира от гледна точка на предизборните им ангажименти, и социалните дейности. Но вече Милен каза за Движението за права и свободи, там нямаше някакви заявени конкретни политики, имаше едни декларации, свързани с тезите за заедността, която не чуваме за първи път, и модерния патриотизъм или обединителния патриотизъм, за който говори, а от Воля не чухме абсолютно нищо. Те даже не могат да кажат в момента лява, дясна партия ли са, опозиция ли са, ще подкрепят ли властта. Тоест, как ще работи този парламент, когато три парламентарни групи имат коренно различни приоритети? Четвъртата, Движението за права и свободи, заявява общи тези, а Воля все още не е наясно какво точно ще прави. Това няма ли да обърка работата и отново да се върнем към старата практика, орел, рак и щука? Като се състави правителството, всичко ще се нареди според мен. Съв всеки заявява това, което обещава. Смята, да, което е обещал, и смята, нали, че е най-важното в неговата програма. Няма да коментирам различните изявления на политическите лидери, защото не искам да споделям личните си мисли по отношение на това какво мисля за изявленията им, но малко са странни за мен на тези изявления, при положение, че партии, които са били във властта, отново издигат приоритети, които самите те със своята законодателна инициатива или с действията си всъщност са пречили за тяхното развитие. Точно това. Какво пречеше на ГЕРБ? Да се бори с корупцията, да направи свясно здравеопазване, да направи нещо за образованието. Какво пречеше на ГЕРБ? Предходното събрание, питам аз. Нищо не пречеше. Имаше си подкрепата, достатъчна подкрепа и от страна на реформаторите. Нещата вървяха сравнително добре. Имаха подкрепата и на патриотите, макар и без да влязат. Така че това са общо взето кухи фрази. В момента, в който това, което каза Здравка, правителството бъде направено, то ще има 122-ма депутати подкрепа. Тези двама, които са отгоре, са според мен недостатъчно. Но, така или иначе, поне... Още 12 от Воля. Поне, да, те са някакви магинерни там и те не знаят още какви са. А, те много добре знаят. Те го заявиха преди изборната кампания. Какви са? И те ще бъдат с тези, които са на власт. Ето, това е стара песен на НЛО. Аз ще съм с тази, която е на власт. Точно така. Така или иначе, до лятото на следващата година избори няма да има. Това е със сигурност, който и да иска избори, няма да се проведат. И тук всяка една от тези партии, независимо, че всяка гледа нагоре, надолу и настрани, на различна посока, ще се обединят всичките под, нали, един лозунг стабилност, защото в целия свят, Европа, на Балканите, навсякъде има... работеше и в предния път. Има турбуленции, да, но той винаги работи този лозунг. После сега ще се обединим около едни общи приоритети, като решаване на демографския въпрос, социалната политика, ще вдигнем малко пенсиите, там пък ще бъде много интересно как ще бъдат вдигнати тези пенсии, защото ако аз бях избирател, гласувал за патриотите, щях да им бъда в този момент много обиден, след като те са ми обещали 300 лева минимална пенсия, аз съм бил достатъчно наивен да им повярвам и съм гласувал за тях, пък сега казват, не, ще бъде 200 лева и то са с едни подскоци. Оттам нататък пенсионерите, които пък не е ясно, които имат по-големи пенсии, как ще им бъдат индексирани пенсиите, размера на пенсиите и така нататък, би трябвало също да скочат срещу тях. Но каквото и да правят хората, до естествено председателството на Европейския съюз до година, първата половина. Да не говорим пък те сега, докато беше само, нали, 6 месеца от 1 януари до година до края на юли. Сега всъщност председателството е станало 18 месеца. Половин година се готвим предварително и още половин година ще изпращаме председателството. Така че до края на 2018 година, независимо от това кой какво е приказвал по време на изборите, какви интереси има,
парламента ще се стои, правителството ще бъде сравнително стабилно. Преди малко споменах нещо, че там има един, който мълчи. Да видим той, като рече нещо да каже. Не знам дали ще го каже от Куба, Париж или от Москва, какво може да се случи, но за сега реалностите са такива. Вече имаме първия независим, още от първия ден. Мажоритарният вод, който партиите по време на кампанията така открито прокламираха, всъщност не е бил толкова добре прият вътре в... Тоест, вътрешно в партиите не е бил така добре... не е бил за предпочитане. Защото знаете, че този мажоритарният вод пренареди някои листи. Това разсърди други, нали, в партийните листи, които са се докопали до първите места. Не, стана ясно, сега... че Движението за права и свободи са поставили задача да не се ползва преференция. Да, но те го обявиха и го обявиха официално. Да, докато другите... публично, да, работим, насърчаваме преференциалния вод. Всъщност, нали, вътре се говори, нали, да не се насърчава преференциалния вод. Но, то ще има и още сигурно независими депутати. Така, а, че... те първо ще се роят. Да, те първо ще се роят, така че... При раздаването на картите на властта и кой къде ще се позиционира и когато вече започнат, нали, дискусиите по националните приоритети, тогава вече ще видим дали ще има нови депутати, които ще станат независими, нови парламентарни групи, ще има едно преформатиране на Народното събрание според интересите. Само за да завърша, да, това, да, което ГЕРБ казаха, че те ще претворят в решение резултатите от референдума. Много ми е интересно какво те ще претворят, като имат предвид, не знам, те имат и лош опит с преференциите, ако говорим за това, че предишният председател на Народното събрание просто не влезе в този парламент. Имах възможност да изслушам от начало до край това, което каза господин Борисов, преди да влезе в парламента. И на въпрос на журналист за 100% мажоритарна система в два тура, той заяви, че ако сега беше смесена системата, даже не изцяло мажоритарна, ГЕРБ щеше да има не 95, а 138 депутата или 140, таква такава сума заяви. Тоест казва, ние няма как да се откажем от тая система, още повече, че 2 милиона и половина българи са гласували. Естествено, дойдехме до тази тема. Така или иначе, те трябва в един момент да почне да обсъждат това законодателство, още повече, че и Слави Трифонов вече започва да ги притиска. Силата на медиите я познаваме в такива случаи. Това няма ли още в началото да изпокара не само отделните парламентарни групи, които са опозиция или съответно на власт, но и вътре в самите парламентарни групи? Това няма ли да създаде допълнителен конфликт и още по-сериозна нестабилност, но и без това крехкото мнозинство 122-ма? Сутринта слушах заместник-председателя на Народното събрание Цвета Караянчева и тя всъщност каза, че изборното законодателство не е на дневен ред. Вече. Така че от вчера до днес какво се е случило не знам, но приоритетите ще бъдат други и изборното законодателство не е толкова важно. Така че ако нейните думи, нали, изразяват не личното им мнение на партията, те просто показват, че изборното законодателство отива по-нататък във времето. Да, защото изборите са след 4 години. Ами да, изборите са след 4 години, но нищо не им пречи паралелно покрай другите неща да върви и дискусията за изборното законодателство. Защото в рамките на времето, когато вървяха такива дискусии, ние чухме изключително много мнения. Нямаше сближаване на позиции, нямаше общи точки, което означава, че има нужда от време да се води дискусия и да се направи такава избирателна система, която от една страна ще мотивира повече хора да участват в изборите, от друга страна да бъде по-широко представителство в Народното събрание и да повиши отговорността на народните представители пред своите избиратели, а не пред партийния лидер. Аз съм на същото мнение. До сега опита във всички народни събрания показва точно това. Изборното законодателство се променя в 12 без 5, а пък на предходните избори дори се промени в 12 и 5, защото по време на предизборната кампания бяха направени промени в изборния кодекс, което е под всякаква критика. Освен това,
така или иначе изборното законодателство ще бъде избутано някъде за след, в най-добрия случай, есента на 2018 година. Но там може да се предприеме и друга тактика, да се каже да, ние ще направим така, както правят в Германия. Какво правят в Германия? Променят се изборното законодателство, но то влиза в сила едва през един парламент. Не за следващите парламентарни избори, а след комисия, още две, още един парламент. Те имат възможност да манимират това. Да обясняват защо не го правят, имат много възможности. Защото ако влязат ГЕРБ много сериозно в този разговор, ще загубят патриотите. Но имаме... Марешки не им е достатъчен. Да, точно това в този момент политическото противопоставяне не е нужно на никого за съставяне на правителство. Не е изгодно. Не е изгодно за никого от партиите, които ще съставят правителството, и това противопоставяне, нали, само ще наостри хората, електоратите на тези партии един срещу друг. Може би това е причината да се каже, нали, че това ще бъде тема по-нататък. Ще видим за кога. Може отлагането всъщност да е само за след съставане на правителството. Да е за седмица, две месеца. Споменахте и за това доколко продължително ще бъде това народно събрание, колко дълъг живот ще има. Безспорно всички са наясно, че до есента на 2018 заради председателството парламент и правителство ще работят в една сравнително спокойна обстановка, за да няма претенции, че държавата се дестабилизира в такъв важен за държавата и за страната и за рейтинга на България и за Европа момент. Но според социолози и политолози първото голямо препятствие ще бъде на есен до година, когато мине председателството и вече тази мантра няма как да бъде използвана. Ако до тогава правителството успее да направи нещо, тъй като в крайна сметка от работата на правителството ще зависи и дълготрайността на парламента, то вероятно редовните избори за Европарламент през 2019, мисля, че през лятото са, ще бъде лакмуса дали това правителство и този парламент ще останат или ще се търси след тези европейски избори и предсрочни парламентарни, както стана между прочим след управлението на господин Орешарски. От тая гледна точка, наистина ли виждате шанс това правителство, излъчено от този парламент, да изкара 4 години, каквито са категоричните заявки на ГЕРБ? ГЕРБ не могат да кажат нещо различно от това, защото до сега не са изкарвали 4 години. Тук мога да отворя една скоба. Когато коментирах резултатите от изборите, казах, че извънредните избори са резултат на две грешки, които Бойко Борисов направи. Грешна номинация за президент и неправилно обвързване на резултати от президентския вот с работата на изпълнителната власт. След някои събития от началото на април месец, аз почвам да си мисля, че той нарочно си го направи това, защото така с един подскок между Борисов 2 и Борисов 3, на него не му се натрупа покачването на цената на газ. Ако това е така, няма как да бъде доказано, разбира се, за мен е много безотговорно, защото през това време беше загубен законодателен темп. Оставям на страна качеството на законите. В момента чакат 17 закона експресно решаване от Народното събрание. Те трябва да бъдат приети възможно най-бързо, защото в противен случай срещу България започват наказателни процедури. Да не говоря за това, че поне официална позиция по предложението на Газпром за регулиране на цените на природния газ в Европейския съюз, на това предложение ние трябва да дадем или би трябвало да дадем такава позиция до началото на месец май. В момента няма легитимни институции, които да я направят. Казват от служебното правителство, че нещо се прави, ще разберем дали се прави. А това е много важно, защото от всичките 7-8 европейски страни, които са засегнати най-пряко, България е най-пряко засегната от това. От тук нататък аз не смятам, че ще има някакви съществени движения през следващите няколко месеца. Следващите няколко месеца може да няма съществени движения, но аз от това, което чух от Милен и от това, което показват моите наблюдения, избори могат да се предизвикат, както се казва, като се събудиш сутринта и ти идва на ума това. Така че много са обстоятелствата, които могат да накарат да
да предизвика така ситуация в България, отново да има избори, така че аз не приемам, поне за сега, за мен председателство на Европейския съюз не може да бъде оная котва, която ще ни накара до есента на следващата година, нали, тук да бъде всичко мирно и тихо. При положение, че имаме партии, които са извън парламента, които е за тях е на живот и смърт да продължават да се легитимират като десни в очите на обществото. Има един близо 50% от хора, които продължават да търсят политическо представителство, което означава, че ще има нови политически проекти. Така че ситуацията не е така толкова стабилна, за да можем да кажем кога ще бъдат следващите избори. И те изключително много не зависят от нас. Ето Милен изреди едни факти, които така дават основание да се мисли, че наистина оставката миналата година на правителството на Борисов е била доста добре премислена. Така че те разполагат с факти, с информация. Резултата е на лице, от 84 депутата вече 95. Искам да кажа, че 17 души са увеличили групата, не е малко. Имайки предвид, че те притежават много повече информация от нас, така че те могат да преценят в един момент, че е много по-изгодно да направят нови избори, за да усилят позициите си, както се случи сега. Така че не може да се предвиди колко години ще продължи този парламент, но ако той наистина не работи добре, пък що трябва да изкара 4 години? Безспорно. Ема кой парламент е работил добре до сега? Ами за това... Защото стана дума преди малко, че имам да малко юристи, за мен това е положително. Защото когато имаше много юристи във всички народни събрания до сега, един бивш председател на Народното събрание, конституционен съдия, каза, че законите са 70% брак. Всеки от зрителите може да си представи какво ще стане с него, ако той дава 70% брак и колко време ще го търпи неговия работодател. А ние ги търпим. Да. В същия момент обаче има в момента 65 финансисти и икономисти. Те са най-голямата група. Ако те работят като юристите до сега, просто не искам да си мисля какво ще стане с... в остатъците от нашата икономика и с така наречената банкова стабилност. Но това е. Има едно списание юридически барометър, където знаете, че се прави анализ на законите, които се приемат и колко пъти са били променени. И това, което за кодекса социално осигуряване, което мисля, че 2001 ли... 2000-та година. 2000-та година влезе в сила. Значи, изчислено... Сега забравих цифрата, колко пъти се е променял. 120 но... пъти е променял за тези 16 години. Да, което означава, нали, някъде по 7-8 промени на година. Това което става извинете, за социално законодателство. Да, извинете обаче за каква стабилна юридическа мисъл говорим. Да, благодаря ви много за този коментар. Със съжаление, времето не изтече. Интересни са темите, ще продължим да разговаряме. Има още какво да коментираме. Все пак депутатите днеска са формално за първи ден на работа. Благодаря ви още един път. Желая ви успешна работа. Благодаря. Благодаря на вас, уважаеми зрители, че отново избрахте да ни гледате. От нашия екип приятна вечер и довиждане.